Да, брат, хубаво, ще се чуеме. Айде, чао. О, братле, това новия iPhone ли е? Да. Я дай тук малко видим камерата как е. Я, сега гледай какви снимки прави. Добре, брат, достатъчно. Не, бат по телефона, заеби. Добре, стига, брат. Много добре. Сега, много съм готин. Какво направи, Кракът брат? ми! О, бебчето ми! Бебчето ми! О, телефонът ми е добре, слава Богу. Хей, искаш ли да се повозим? Еми, добре, хайде.